голямо и съдружно семейство е редно да отбележим този празник. Разбира се, с коледно тържество. Обещали сме си в нашите български училища, освен да четем и да пишем на български език, да възраждаме и българските традиции. Затова днес тук на тази сцена предучилищната група ще изиграе танца Ръченица. След това петокласниците ще ви представят точно посрещането на Бъдни вечер, Коледа и Нова година в духа на патриархалното българско семейство. Децата много се постараха и се надяваме днес тук на тази сцена вие действително да изпитате задоволство от това, което ще видите, и весели празници на всички! Искаме да започнем с поздравление, което Макс Генов е подготвил специално за вас.